Как се извинява зодия Козирог? Първо идва анализът. За Козирога грешката не е просто емоция. Тя е неефективност. Той не потъва в драмата, той оценява щеките. Управляван от Сатурн, планетата на кармата и времето, Козирогът не вярва в евтините думи. За него едно «съжалявам» е безсмислено, ако няма план за поправяне на нещата. Той няма да ти се моли, защото това накърнява достойнството му. Но ето как изглежда истинското му разкаяние. Ако Козирогът дойде при теб с решение, ако поправи това, което е счупено, ако плати сметката или предложи конкретен план за бъдещето, това е неговото извинение. За него любовта е отговорност, а не само чувство. Той може никога да не изрече думата «извинявай» на глас, но действията му ще крещят, че го е грижа. Защото, когато Козирогът сгреши, той не иска прошка. Той иска да възстанови реда. Така ли се извинява зодия Козирог? Сподели в коментарите. Ако искаш да видиш какво пише в личния ти хороскоп, влез на planetarno.com.